Часът е 3 часа и 9 минути. Намираме се пред домът на Илянчо и отиваме до Орландовци, по-точно до Мара Бунева, улицата, не помня адреса, да вземем главата на една много легендарна кола, а именно BMW E34 520. Колата, интересното за нея е, че беше в перфектно състояние преди баща ми да ебе майката. Но отивам да им дам 700 лева на моите хора и да ми върнат главата и шлайфана, да е пушка, да е. Янка, обясни ми нещо, ако искаш и ти за 34-ката. Какво се опитваш да направиш? 34-ката се опитвам да я купа от него от вече 5 години. Не ми я дава. Каза, че иска да се прави проект. И той не ми върваше, ама... Да, не вярвах, че въобще ще се фане да прави колата, но явно събра коража и силите да направи. Колата е 34, М50 B20, 150 коня мотора. Щяхме да се ударим. Щяхме да се удариме, защото, нали, разбира се, книжките си ги вземат от зрънчо повечето хора. Колата седи в гараж, може би от колко? От 8-9 години седи в гараж колата. Следва, първото нещо, което искаме да направим е да я направим да може да се движи. Да може да се движи, да. След това почваме, няма ръжда, колата е mint condition, буквално единството нещо, което трябва да се оправи двигателя. Трябва да се оправят някакви детайли, примерно има тук там дръскотинки и тем подобни. Но всичко друго е в добро състояние. Сега отиваме да смениме колите. Отиваме да вземе ето този жълт звяр срещу нас. За да може да натоварим самата глава. И така, апдейти ще се получат, може би някъде по път. Чао. Стигнахме най-сетне. Илянката шофираше до тука. Що не знам и аз просто искаш. Да, първа влиза се научи в кофа с камъни. Що? Какво ма? И така, сега като натоварваме главата, ще направим късо апдейтче. Поварихме главата в жълтия звер. Всичко са направили къде си трябва. Съветваха ме да не го префорсирам, да не си ебе майката, че. Защото момчето обича да раздава газ. Да. И така, отиваме да провираме. Той отива да изкарва пари, защото прави бе. Абе, и по. Да. Също така, само да кажа, че ми взеха 680 лева от заплатата. Така е, като ти се кара бърз автомобил. Трябва пък хвърли на метан, не забравяй. Да. Искам да ви кажа, че съм трайно разочарован от марката Fiat с това автомобилчето, което карам. Може ли стъклото да ти е половината кола и да ти сложат супер малкото сендвичи, смисъл? Нормално ли е? То трябва да подаряват 3 чифта слънчеви очила. С тази тъпа кола. То затова е тука. Има такова за очилца, бе, Илянче? Да, бе. Ако съм беден, нямам дизел за очила. Еми, бате. Това вече е личен проблем. Нямам думи. Да, взехме главата. Пътуваме да я оставим. След това всеки отива си кара нощните смени, защото работим през нощта. Някои все още са ученици. И така, занимаваме с всички неща. Трябва да измисляме има на канала, как се казва, дали ще е Daily Vlog, съмнявам се, трудно. Трябва да измисляме, как се казва канала, горе-долу какъв контент. Контентът ще е главно с коли. И как ще се правят всеки проекти. Той има 34-ката, аз имам около 8 коли проекти, които ще видите за времето. Имаме, сега се образуват два турбопроекта. Едния е за писта, другия ще е за малко къде си да припадаш по светофарите. Оттам продължаваме с един оффроуд проект. Оттам продължаваме с Дейлито, което също се превръща в подпроект, защото това е повече класа Дейли и тя също става проект.
Оттам продължаваме с първата ми кола и мечтата ми Opel Astra GSI, от които имам 2 на брой, защото, нали, знаете, financial mistake. И така, продължаваме само с много проекти. Като цяло компанията е базирана само с коли, постоянно си говори с коли, постоянно всичко се върти около коли. Така че ще има доста клипчета, нали, докато сме навънка, по кармитове, докато се ходи на някъде, докато се прави нещо. Аз имам, нали, мога да си го нарека вече сервис. Там също ще се случват по-често на ремонти и тем подобни. Хората в София, със сигурност половината книжките, даже над половината книжките си ги платили. Нали, може ние да сме малки, както вижте, така в повечето хора, но не е мотива на хора над 40 години да карат само часа на шофьорски курс, още даже не си взети книжка. Просто е грозно, неподобаващо. А? Горд собственик. Горд собственик, да. Заключи го по-добре. Заключи. BMW. Аз нося кашон. Момчето пред нас носи глава. Шве. Как е, тежи ли, приятелю? Тежи? Къде се намира? Там долу. Хау. Колата е типичен Банафейт. Ето главата, вече е завита, чака се сгуби. И така седи 8-9 години колата в гаража, в това състояние. Прах има горе-долу. Да виж боята, бе. Горе-долу около сантим прах има. Нали. Това си е като типичния Банафейт. Седалки, всичко. Колата с махагон принципно, не знам дали се вижда. Колата с махагон. И от всякъде е в части. От всякъде. Ние не обяснихме защо всъщност правим главата. Защото бащата на това момче отсреща, някога като кара това BMW, решил да не сложи газ. И газджиите, като са направили колата, не са сложили прекъсвач. И баща му... Просто да, свикнал на газ. И баща му е бил рейсър като нас. И съответно няколко прекъсвача, клапани, всичко в коша. 5 hours later. И в момента пътуваме към първият За вечерта BMW, нали, тарикатица, да знаете. Влезнал е в една шуба ли, къде ни казаха, че е влезнал? Момчето е влезнал в чипите, сбогувал е се с картерче, с 2 гуми. След това ще минем сигурно да вземе пътната, ще видим само момчето отлично харесва оферта, да му дам. После отиваме да вземе пътната и да прибираме BMW-стите. Ей, добре, че карате BMW-та, аз да имам работа вече на време, разбирате ли? И така. Правете ги да върват повече, правете ги да върват повече. Имаме още един потенциален субект горе на Лукорско се е качил. Да, имаме още един субект горе на Лукорско, имаме и оффроуд пътна помощ за тия да закъсат по-леко по горите, имаме много чероки, 50 тони лебедки, където кажете там и до Мидивала. Няма значение къде, може и да е кал до ушите, връзвам джипа, само е важното да мога да има да къде го върши. Айде! Айде! Правим още едно включване. Да ви спомена, нали, за момчетите с BMW. Да знаете само, че това не е сполучлива марка и добре ще вие да изкарам аз пари. Да, имам голям мерак, кучко, дай ми да оближа тангенцата и си търсиме жертви. И то не е жертви за голки, ми търсиме жертви да ги спасяваме. Черния за нея е твърд и нагоре насочен. На мен такова нещо не може да ми се случи. Не съм цицоман, късно спрял да сучи.
Пребозал, добре градите опознал. Гумен педал или син кучи. Нига, виж как панталона ми надига и до брадата ми стига. Що му бади интрига, приказлива, красива сива. Часът е 3:04 и ние току-що свършихме работа и оставихме пътната помощ малко да почине. Малко да почина пътната. Его е номера за тези, които са заинтересовани. Сега трябва моят човек да я заключи. Чакаме малко полото да загрее. Его е полото, за което говореше по-рано. И да, като цяло за момента е това. Предполагам, че това е добър завършек за и първи епизод от много. Да. Нашенькия ще пишка. Да. Да, разбира се. И така, това беше всичко от това видео. Видите тази дача да не направите къси дълги, Защото това отгоре боли. Айде! Обичам да пуша, по-малко да пия и с кучки като тия да направим оргия. Направи ме щастлив, за мен живота не е сив от дим, нищо не виждам и този ден е мъглив. Обичам да пуша, по-малко да пия и с кучки като тия да направим оргия. Направи ме щастлив, за мен живота не е сив от дим, нищо не виждам и този ден е мъглив. Обичам да пуша, по-малко да пия и с кучки като тия да направим оргия. Обичам да пуша, по-малко да пия и с кучки като тия да направим оргия. Да, обичам да пуша, по-малко да пия и с кучки като тия да направим оргия. Обичам да пуша, по-малко да пия и с кучки като тия да направим оргия. Да, обичам да пуша, по-малко да пия и с кучки като тия да направим оргия.
Тя сама ще дойде, без да се натягам. Просто съм такъв, вечер ставам, сутрин лягам. Направи ме щастлив, за мен живота не е сив от дим. Нищо не виждам и този ден е мъглив. Обичам да пуша, по-малко да пия и с кучки като тия да направим оргия. Направи ме щастлив, за мен живота не е сив от дим. Нищо не виждам и този ден е мъглив. Обичам да пуша, по-малко да пия и с кучки като тия да направим оргия. Направи ме щастлив, за мен живота не е сив от дим. Нищо не виждам и този ден е мъглив. Обичам да пуша, по-малко да пия и с кучки като тия да направим оргия. Направи ме щастлив, за мен живота не е сив от дим. Нищо не виждам и този ден е мъглив. Обичам да пуша, по-малко да пия и с кучки като тия да направим оргия. Обичам да пуша, по-малко да пия и с кучки като тия да направим оргия. Да, обичам да пуша, по-малко да пия и с кучки като тия да направим оргия. Обичам да пуша, по-малко да пия и с кучки като тия да направим оргия. Да, обичам да пуша, по-малко да пия и с кучки като тия да направим оргия.